Здрасти, аз съм Виктор Казаков, софтуер девелопър в Softony. Започнах да се занимавам с програмиране. Имах малко докосване с програмирането, докато бях в училище реално, защото бях природно-математическа с информатика. Но не бях се влязал много надълбок тогава в нещата. Реално почнах да се занимавам, когато се пробвах с Programming Basics в Softony в февруари 2015 се падаше. Един приятел ми беше казан, тогава си имах малко свободно време, един приятел ми беше казан за курсовите. И реших да се пробвам, защото реших, че имам малко време, по-добре да го вложа в нещо смислено. Така дойдох и бях доста запален още след първата лекция. Направи ми добро впечатление и от тогава нататък всичко тръгна общо взето. Не мисля, че се спирал да програмирам. Всяка седмица не съм спирал да програмирам от тогава до в момента, да. Добрият програмист трябва винаги да обмисля цялостно картинката на нещата, които прави. Не е важно само да може да пишеш код или да разбираш структурите на езика. Важно е да може да мислиш какво точно се изисква от тебе, защото решенията много често се променят или са доста по-зависими от контекст. Най-важното нещо за един програмист, според мен, е да учи винаги и винаги да се запита защо нещата са така, защо задачата е така, защо работят така. Защото ако само можеш да пишеш код, обикновено си го запомнил. Ти не разбираш какво става отдолу под този код. И съответно гъвкавостта ти за решаване на проблеми много спада. Ти може решаваш един определен проблем, който си видял. И всички дете са много близки до този, ако не разбира защо този проблем се решава по този начин, не може да ги решиш реално. Така че предполагам най-важното за програмиста, за добрия програмист, е да разбира защо нещата работят така отдолу и винаги да се опитва да влезе, нали, в същността на нещата. Въпросът защо е може би най-важният, да. C-Sharp, практически, когато аз започнах, нямаше толкова много избор тогава още и се преподаваше специфично C-Sharp за Programming Basics. Впоследствие разбрах защо се преподава C-Sharp. Идеята е много добра, понеже езика наистина спестява някои от по-низките детайли на другите езици, като C++ или чисто C. Така че програмиста може да се концентрира да научи самите основи на програмирането, особено ако става въпрос за начинаещ човек, който няма никакъв опит преди в програмирането. Много тези излишни работи, екстра неща, които по-низките езици така да мисля за тях, са доста излишни и разконцентрират човека и му пречат да се концентрира върху основите на програмирането, които той трябва да научи. Главното аз, което бих казал, че най-много ме мотивира мене и е много важно според мен, ако искате да станете добри програмисти, е да имате някаква мечта. Ако искате да постигнете нещо, много често този път ще мине наистина през програмирането. Модерно, свят е много дигитален и всички технологии се движат в тая насока.